За мен е особена чест да мога да застана днес тук пред вас и да приветствам официално с добре дошъл в сградата на Министерството на външните работи на Република България един наистина забележителен човек. Историк, етнограф и активен деец на Македонската патриотична организация, господин Лавро Курулов, десетилетия наред е живата памет и ревностен защитник на българските корени и българската идентичност на най-старата ни емиграция в района на Голямо Торонто, Канада. С родолюбивото си дело и светлия си пример той се нарежда за тези най-достойни синове и дъщери на България, посветили целия си живот, за да направят възможно съхраняването на спомена за Отечеството и на пламъка за българщината отвъд безбрежния океан. Господин Лари Курулов е роден и отраснал в Канада. Потомък на видната фамилия Курулови от село Дреновени, Костурско. По майчина линия е родственик с именитите войводи Лазар Поптрайков и Никола Козинчев. Баща му, Лазар Курулов, име останало в историята на народната ни емиграция като синоним на безпрекословната любов към българското и българщината, на безкористната отдаденост на идеята за единна организация на нашите сънародници от Македония, потърсили по-добър живот в новия свят. Едва навършил 14 години, Лари Курулов избира да тръгне по стъпките на баща си и се присъединява към младежката организация на Македонската патриотична организация, обричайки живота си на една благородна и истинска българска кауза, на която продължава да служи и до днес. През дългите години на членството си работи в Централния комитет на организацията и като председател на нейния филиал в Торонто, Швейцария на Балканите. Публикува етнографски, лингвистични и исторически изследвания и събира народни песни, пословици и поговорки от родния си край. Работи неуморно за вътрешната консолидация на Македонската патриотична организация, като в същото време последователно отстоява връзката с България и българския характер на организацията. Дори в моменти на изпитание твърдо отказва да направи компромис с принципите и убежденията си, с историческата истина, заради което през 2009 година е отстранен заедно с целия филиал. Истината обаче винаги възтържествува и господин Курулов е реабилитиран, а от 2011 година насам поема издателството на вестник Македонска трибуна. Автор е на книгата Дневновени, разцвет и разорение на едно село в Южна Македония, чието официално представяне пред българската публика ще се състои днес от 18 часа в Централния военен клуб. Ще си позволя да приканя горещо всеки, който проявява интерес, да отдели от времето си и да отиде на представянето на тази книга. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, смятам, че понякога думите не са достатъчни, за да опишат размаха и значимостта на делото на един човешки живот. В случай като този обаче, само това и само по себе си то няма значение. Необходимо е единствено да се разходим по някоя от улиците на Торонто, да чуем познатата българска реч, да се срещнем с нашите сънародници, които днес живеят там, и да видим бляска в очите им, когато споменават България. В този миг наследството на господин Курулов и неговите съмишленици ще оживее пред очите ни по-реално и по-истинско, а ние ще се почувстваме извисени от тези слова. А това струва ми се е достатъчно. За мен е изключителна привилегия да мога да удостоя от името на заместник министър-председателя по правосъдната реформа и министър на външните работи, госпожа Екатерина Захариева, господин Лари Курулов, с най-високото отличие на Министерството на външните работи на Република България, почетния знак Златна лаврова клонка. В един период на несигурност, когато сякаш самите устои на света, който познаваме, са поставени под въпрос, нашата искрена обич към народа и родината и несломимата ни решителност за защита на техните памет и чест са най-доброто, в което можем да повярваме и към което да изберем да се стремим. Господин Курулов, вашия живот и вашето дело са пример за вдъхновение. Надявам се много млади българи и тук, и отвъд океана, да следват вашето дело. Защото българина и българщината са нещо, което ние носим в себе си. Нещо, което ви благодаря, че ви предавате на едните поколения, нещо, с което ми карате да се чувствам достойни, че сме българи и че живеем в тези земи. Искрено благодаря. Съжалявам, че не познавам книжовния език добре и вярвам, ще ме простите, ако кажа нещо погрешно. Благодаря за това отличие и много пъти си мисля, защо давате на мен, когато сигурно има много други хора, които заслужават го повече от мен. Но от сърце ви благодаря и дано по-често да идвам сега в България.